4 минути и 33 секунди към първия експеримент. Вижда се, че пуши от предния капак на печката. Печката е стара, не заплътнява добре. Другото, което се вижда, от кюнеца излиза доста дим, който е доста черен, което е признак на недобро изгаряне на материала. Решихме за най-икономично да сложим първо най-дебелите дърва, за да могат те в началото на огъня, след разпалването, да сложим по-дебелите дръвчета, за да могат да задържат топлината и да изгорят, докато водата се свари, а не да остават въглени след това. Замазката от глина и пясък се спука на третата минута, тъй като съдържанието на глина явно е твърде високо и трябва да се направи с много по-малко глина. Дърветата са нацепени по този начин, защото се увеличава калоричната стойност на дърветата, когато са нацепени възможно най-наситно и те отделят повече енергия и правят по-ефективно горене. И за да бъде експериментът честен между печката в този вид и печката, която я преработиме да бъде мини ракетна печка, правиме еднакви дръвчета и в двата случая. Целта на цялото нещо е да определим наистина ли ракетната печка е по-ефективна, отколкото е нормалната печка за готвяне и за топене за всяко село. Със сигурност ракетната печка ще пуши по-малко от тази, тъй като в момента виждаме тук, че пуши доста. И ще опипазиме малко тенджерата, но не е жертва. Като приключим с експеримента, ще изчакаме печката да изскине, ще я модифицираме, ще покажем малко диаграмки за това какво представлява ракетна печка и какво точно ще се опитаме да направим. И тогава ще продължим с новия експеримент с вече модифицираната печка за ракетна. Водата е премерена с бутилка 3 литра, така че да бъде абсолютно точно. След това водата е с еднаква температура, защото се взима от туба, която е вътре в къщата, т.е. поддържа постоянна температура. И се опитваме да направим всички условия да са еднакви, когато печката работи по този начин и когато печката е модифицирана да бъде ракета.